С атрактивен ритуал за успешна жътва Лима Грейн отчете резултатите от изведени демоопити край русенското село Брашлян. Френската компания демонстрира предимствата на селекцията си при пшеница и рапица – продуктивност, стабилност и върхови резултати. При пшениците като истински рекордьор се отличи сортът Авеню с 976 кг от декар. С близки резултати след него се нареждат Апаш, Ренан, Андино и Анапурна. Въпреки пораженията от градушките и валежите, рапицата също показа добри резултати. Тази година с хибриди, добре познати хибриди като Артога и Албатрос, но и с вече новите Арсенал, Атензо, Адмирал. Резултатите, които постигнахме, са наистина на топ ниво. Хибридът Атензо се отчете с 373 кг от декар, следван от Адмирал, Албатрос, Арсенал и Артога. Тази година вече окончателно се затвърди впечатлението, че Лима Грейн е водеща компания, както в Европа, вече и в България. Фермерите, постигнали най-високи резултати с френската генетика, получиха от Лима Грейн за награда семена.